И какво става тук? Аз съм Декстър, ще спецем и днеска искам да ви покажа един сервер, който се казва Extreme PvP. Те обещах ви в клипа, който снимах днеска преди някъде 1-2-3 часа. Не знам, май след 3 часа или... Не бе, аз сега го качих. Та да. Ама го снимах преди няколко часа и да. И искам тук да ви покажа в Adventure да направим едно ревю. Аз ви обещах, че ще снимам там, да, съм в Лука, аз съм най-силния ранг. И нека да тръгнем към ревюто, значи това е спауна. Това цялото е спауна, той е чисто нов там. Често е топ имам. Не, добре. Сега ларп Анви е първия ларп. Та серверът не е нов. Ето, тук може да си купите 50 XP за 100 лея, тук 50 пак за 100 лея. Ето, сега ще купам. Да, не знам колко лея имам. Окей. Давай, следващия ларп Enchant. Така. Може да си комбинирате, нали? И да, добре. Enchant може да купите пак XP и такива. Да, ето, тук може да си енчантните и нещо даже. И да. Да, това тук е до спауната. Следващия ларп, Warpent. Любимия ми ларп. Аз не съм го гледал след рестарта на сервера. И той не е рестартиран, само спаун е рестартиран. И ларповете. Не, ларповете не. Само някои ларпове. Това е Warpent, тук е линията за PvP. Тук може да излизате да се биете на PvP. Та, добре, тук може да си купите Potion също. Добре. Така, LARP Event. Да го видим. Добре. Добър е, пак е рестартиран нов LARP. Не е нов, добре. Ето е Potion-ката даже. Да. Ето тук са PP евентите, който пожелая да се би, там спитрана. Добре, следващия ларп е ларпки PP. Хайде бе по-бързо. Ето тук PP може да си вземете каквито си искате айтами. Ето тук може да си луднете кита, като цъкнете сейвките едно. Като го сейвките, цъкате тук и си го лудвате. И нека да ви покажа и малко PvP. Ту. Мриш. Гъджа. Да. То с лек ли е я? Ама то няма лево е тук. Абе да ме убива, Той не ми показва. Исках само да ви покажа какво представлява. Да. Видяхте какво представлява PvP-то. Това е следващия ларп. Ларп Repire. Мисля, че там е същия като ларп. Нещо си enchant. Да, като ларп Anvil е. Добре, другия ларп. Ларп Shop. Той май не е сменен. Я да го видя да е сменен. Не е сменена, тук много айтами, просто сега не се ходя по килаги тук. Добре, другия ларп SMS и още два ларпа след SMS-а. Добре. Ето тук е ларп SMS. Значи правила, грифът е позволен, не искайте ранг, гейммод, айтеми, наказание минут 25 минути, така не използвате хакове, наказание бан 5 дена, ако си го получила, благодаря. Добре. Това са правилата. Все семействия тук може да си купите Extreme Bot, най-силния. Другия ларп Sprint. Не мисля, че трябва да ви го показвам, той е на ларп event. Ама добре, аз ще ви го покажа. Пак да разберете, ето. Това е Sprint Run. Добре. И последния ларп XP да ви показвам хора, на които съм си го направил с AliExpress, сколко ще правя томболи в този сервер, да. Най-важното е, че ще правя томболи в този сервер и ще съжалявам, ако ми се чува компа, ще се опитам да го оправя. И това е ларп XP. И да, хоума ми.
хома. Хом после не завърши. И ето хома ми. Фулки, тук моя чест, тук пак фулки, тук протечен тройки, пак фулки, гивелая на тоя, пак фулки, тук не мога да се отворител с чест, тук пак фулки и тук фулки. Пашка ни смита, да. Еми да, това беше от мен, аз бях Алекс, дайте лайк, дайте абонача. Да, скоро ще правя томболи, тук очаквайте нови клипове и до скоро!